Здравейте, аз съм Велина Барова, заместник редактор на Булинг. Днес разговаряме с Калоян Константинов, който е дългогодишен журналист, културен редактор и в момента е главният редактор на сайта Клин Клин. Здравейте! Здравейте! Разговорът ни с Калоян е свързан с номинацията за Клин Клин, за наградата на Булинг. Свободен електрон, това е нашето традиционно отличие, с което даваме заслуженото на личности и организации, които са използвали стратегически интернет в подкрепа на демокрацията, гражданското общество, опазването на околната среда и европейските ценности. А тази година отличаваме заслужилите и благодарение на гражданско обединение Равни.бг, на което Булинг е член. Клин Клин беше една от инициативите, които гражданското общество оцени и ние получихме предложение за номинация, която с удоволствие приехме. През последната година Клин Клин се доказа като силен и независим глас в подкрепа на човешките права, демокрацията и свободата на словото. Сайтът се списва на доброволни начала от бивши или настоящи журналисти, които не са доволни от състоянието на медийната среда в България и искат да пишат свободно за значими теми, вместо да се съобразяват с потока, цензурата и сензациите, се казва в предложението. Стратегията му е да публикува малко, но значими подбрани разследвания, анализи и интервюта, които да бъдат актуални с години напред. Уникален аспект на Клин Клин е неговото онлайн предаване по острието, което кани подбрани министри, учени, експерти и артисти в едночасов разговор по значими теми. И освен с качеството си, предаването се различава с това, че негова основна целева група са други журналисти. Това беше идеята за Клин Клин и от кога съществува тази медия? Клин Клин съществува от 2015 година някъде, когато група журналисти и не само журналисти, хора, които имат талант и желание да пишат, се събират и си казват, защо да направим една медия, която мотото е независима медия, зависима от теб, т.е. зависима от читателя. Медия, която да се издържа изцяло от дарения и от абонамент. Знаете каква е медийната среда и пък и потребителска среда. Не може напълно да се издържа медията с това. Т.е. ние екипа на Клин Клин, който е, между другото, достъпен на сайта ни, всеки може да влезе. Това е нещо, което, между другото, ние сме забелязали на много други места, нали, анонимността зад авторството в много медии сайтове. Всеки може да влезе в нашия сайт и да види кои са създателите на медията, кои са участвали в, кои автори са участвали през годините, кои участват в момента. И всички тези хора, които са давали страшно много подсълзи през годините, Те са го правили пробоно за общественото добро, защото са вярвали и продължаваме да вярваме всъщност, че България има нужда от журналистика за хората, която се пише за хората. Не се пише за рекламодателите, не се пише за спонсорите, не се пише за политически партии или нещо друго такова. Това е накратко за идеята за медията и нейното развитие. Хубаво да се отбележи, тя поява в малко по-нова посока и по ден започнахме съвета, който е, тъй като ние се управляваме от граждански съвет. Все пак и се контролира от фондация Клин Клин, нали, възможно най-демократично гледаме да сме. От края на миналата година, някъде декември месец миналата година, бях избран за главен редактор и започнахме малко по-активно и таргетирано да прилагаме тази стратегия, която е всъщност за достигане, тъй като знаете, че алгоритмите на Facebook доста ограниченото достигане до хората и до читателите. И започнахме наистина по-активно да таргетираме други колеги журналисти от големи медии, така, защото пак ние създаваме съдържание, което за нас е важно да бъде прочетено от хората, а не е важно да изкарваме пари от него или нещо такова. И се радваме изключително много, че толкова много колеги от други медии припознават качествата на Клина. Вашата медия е в интернет, от друга страна обаче и току-що казахте за един от аспектите, негативните аспекти, които могат да имат интернет, каквито са алгоритмите. Какво е за вас този инструмент, съвсем накратко, като възможност, като предизвикателство, как го приемате? Няма как да ги обсъждаме без да следим и потребителското поведение.
как потребителите използват тези инструменти. И всъщност една от нашите цели е точно възпитание. Сега не искам да звуча някакси покровителски, но възпитаването все пак на публиката и на ученици. Ние, хора от нашия екип, са правили, включително аз, доста лекции по медийна грамотност в България, в чужбина, в училища в България, в различни градове. Участвали сме в конференции и неща, защото искаме да научим хората как правилно да използват този инструмент, който са социалните мрежи всъщност, защото вече даже интернет сам по себе си не е толкова важен, например в Google или на някое друго място. Те си имат собствени правила, които са ограничаващи за свободата на словото и всъщност за творчеството, тъй като според мен, според нас журналистиката е един творчески процес, истински хубавата журналистика. Ние традиционно връчваме това отличие, но Clean Clean е сред номинираните именно сега. А според вас, кое е най-яркото ви постижение за 2021 година? Ами, това, разбира се, могат да отсъдят и други хора. За сега ние сме много доволни, че получихме две отличия в България за наши материали. И за това ще ги спомена тях, иначе мисля, че всичко, което сме публикували, е качествено и хубаво, но получихме отличие на наградите Web Report за разследването ни как бяха откраднати 150 търкийски колесници от България. Това е много подробен материал, който разглежда ситуацията с археологите и културно-историческото наследство в България и как то бива системно унищожавано с активната, казвам, а наистина активна подкрепа и действия на държавата. Поздравления за тези отличия. И сега, как се чувствате като една от номинациите за свободен електрон? Как приемате и това признание? Приемам това за положителна оценка, че всъщност, както казахме, от декември миналата година насам така с нови сили вкарахме нови хора в екипа и се надяваме всъщност да сме полезни на обществото. Не знаем до кога ще можем да го правим, докато им позволяват силите и държавата. И разбира се, нашите читатели, които не знам дали мога да си позволя тук да ги призова да подкрепят финансово не само нас. Ако искате, ни подкрепите нас. Някоя медия, изберете си една, две, три качествени медии, каквито и да сте, и дарявайте по левче на месец, по 5 лева на месец. Защото ако читателите не плащат за медиите, ще плаща някой друг. Благодаря. Това беше Калоян Константинов, главен редактор на Clean Clean, една от номинациите за награда Свободен електрон. Кои ще бъдат победителите тази година ще разберем на 29 октомври. До тогава подкрепете своя фаворит.